Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт с един мой приятел Асен. Двойно оцеляване въобще. Да. Аз се кажи задара на YouTube. Задара. Аз тук ще крафтна. Преди малко ми я прати Майнкрафт по шелет и сега си разцъкваме, нали? Да. Втори дъбъл. Втори дъбъл. Да, изведнъж, значи, буквално приложението ми са... Не отговаряш. Да. Нещо не... Ай, стига, ти пък ли дойде тук да чупиш дървета? Какво да правя? Убивай пилета! Дори чакай да си крапна. Направих крафтинг тейбъл, да знаеш. Да, знам. И ако ви харесва тази поредица, праснете ми един лайк. О, тази брадва. Аз ще подкопая малко дупка за камъни. Защото ни трябва инструмент. Нали знаеш, че ще живеем в тази дупка за камъни, защото при нас няма овце. Да. И ако си мислите, че не съм играл Майнкрафт отдавна, не е вярно. Играя на компютъра, но просто не съм свикнал да си движа екрана с пръстите ми. И къде да копая. След това може да направим тройно оцеляване. Както ви казах в четвъртия епизод на Clash of Clans, единият ми абонат е приятел и ще може да направим с него. И въобще яко. Ти колко дърва събра? Аз вече си направих инструменти. Ако искаш, ще ти направя. Не, аз имам за сега. Имам 16 дърва. Добре, Имаме поне зайци. къде си? Тук. Чакай, ето ти една кирка. Тенкс. Каменна. Аз какво да направя сега? Не знам. За сега си го оставя така. Добре. Аз съм бретарт. Я направи една печка, аз да изкопая малко необработено дърво да направим въглища. Добре, сега. Ще само да направя някакво осветление. Защото не се вижда нищо. Днеска ще има 2 клипа, изключение, защото ми пратих Майнкрафт. Иначе бяха по един и то беше само на Clash of Clans, но сега ще може да играем с него в онлайн сървъри за таблети, нали така? Да. И ще снимаме въобще по 2 клипа, така че се надявам да съберем поне 2 харесвания. Ще не ми каза тайната. Хора, да знаете, аз си лайквам клипа, защото той си е моят труд и аз си го оценявам, така че той си е вярно. Май това не трябваше да го казваш. И да ми се смеят хората, това си е моят труд, тъй че аз си го оценявам и си му давам лайк. Да. Тъй че на всички, които ви се посмиват, че си харесвате клипа, ние му обръщайте внимание, той си е вашия труд. Само той мога да ви кажа. Всички се съгласят, което ще питате. Колко пажа ти си картица? Кой е? Трябва ни камък. Хаштаг ти си картица. Тук скелетове ли? Добре. Тук Днес ли си като правим се къща? спавам. Какво? Тук ли си правим къща? Ще обграда малко пространство. Аз ти имам за храна. Окей. И ако мислите, че сме много раздалечени и си говорим по скайп и така, не, буквално сме седнали един до друг и си играеме. Да. Аз мисля къщата да не е съвсем замък, ами малко по... Една проста къщичка си наставям. Направи. Знам, то е да огледим мината да не ни бият, докато сме малко недоразвити, те да Аз кажем. тук ще търся някакви... Къв съм новак тук.
Вратата ще видим откъде ще бъде. И това ще го направим поредица. Искаш ли докато не убием дракона? Добре. Добре хора, вече е оговорено. Докато не убием дракона, няма да се свърши тази поредица. Мгм. Готова чест, сега ми остана само врата. Да направя врата. И ако си мислите, че се развиваме бързо тук, да не видите само с един мой приятел, Ненко, колко бързо се развиваме на истинско оцеляване на компютъра. О, тикви! О, вземи ги! Си правим много големи. Изобщо други роби. И пайове. Да. Пай! Когато ми ще за пай. Ние тук, ако седим на едно място, ще сечем цялата гора. Извинете, че така подсвършвам, но просто нещо много ми дразни носа, ми е запушен и въобще отврат. Не може да се оправя. Надявам се да ви харесва това видео. И чакай малко да намалим звука, да не стане гав. Да не се чуваме изобщо. Те зайци са много бързи. Да бе, гати, спринтьорите са тия, все пак зайци. Само като ми видят меча... Ела към къщата, защото мисля, че вече се стъмнява. Добре. Ти нали ли си много далеч? Увеличи си това в настройките, ти е по-светло. На текст. О, добре е къщата. Да знаете, нямам един проблем с ръто, не мога да го произнасям, така че моля не се подиграйте. Защото може да е било и на вас. Аз ще пусна да... Чакай, не тук, колко букчета сме високи. Няма си я светлякни. Да сложим малко факли тук, че сме като в бещера. Аз имам, моля да те помоля да се спре звука, защото се чува двойно и дали ще е приятно, не знам. Добре. Thanks. Нищо не виждам. Тук е тъмно като на баба ти Радка в мазето. Сега виждаш ли? Малко по-добре да. Чакай да влезна наистина в настройките. Ще му го направиш, защото аз си нямам никаква представа къде се намира. За осветлението ли? Да. Добре. Изчакайте малко. Соли хора, ама наистина това сигурно ще ви пречи и ще викате. Защото аз като гледам ютубър, винаги е много тъмно, като влезне в някаква мина. А пък сега, мисля, че ще ви е малко по-добре. Да. Малко по-добре ще ви е, защото аз те светла. Ооо, Соли. Аз направо ти тлесах в лицето, Соли. Добре. Имаш ли факли за надолу? Не, сега ще го направя. Имаш ли дърво? Чакай. Добре, имам факли. Аз ще слагам факли, ти ще копаеш. Аз ще копам. Да, ще дам пик. Яко. Чакай. Сложи. Извиняй. Просто слагат факли. Аз дори нищо не почувствах. Набил съм. Набил си ма. О, как свети. Да, то че е за теб. О! Хора, толкова съм дебел, не мога да влезна в дупката. Каза тя. What the fuck, тук брат? Виж го, бе. Хилерен, инструменти и брони. Тук е толкова натъпкано, като в циганска махала. Не, ти си правим голем достатъчно. 10 тайран, само от една рода. Гати хора. Да. Damn. Тогава ще светям отвънка.
малко, да не се спалват много монстри. Окей. Първо, какво ще направим? Инструменти ли? Да, не знам. Да, първо инструменти. Ела да осветиш малко. Добре, Лазе. изчакай, идвам. Бате, аз съм тук в една дупка затикам. Идваш. Тада! Нека бъде светлина. Господ Бък. За малко да завиеме така. Навсякъде е грабъл, бе. Готи. Добре, сега идвам. Само да взема пилите там. Пилето в урната. Мисля, че сега се пече. Дади ми пилишко. Още айран. А не, това е било